хората, аз съм Вълкът Ангелов и днес ще имаме на FIFA Mobile. Не съм сигурно много отдавна и затова сега почваме пак. Има бая промени, ще кажа проблеми. И, да, точно. Така, значи имам вече лига, който иска мога влезе. Казва България. Българи, не български. 4 сме за сега, така че може да влезете. Послушам турнаменти, почти ги биеме с няколко, с 2 гола, 3 гола ги бием. Така че много добре. Така че може да влезете. И в отбора ми има много промени. Има Марио Гомес, Харер, Кавай Сенсигун, които играят. Ги имат. Диара, Кюрисма, не мога да кажа имената. Мустафи от Арсенал, Компани от Манчестър Юнайтед, Монтоя и Ботеле, не знам от кой беше отбор. Това ми отбора с 81 вероятно, пише 78-81. Феновете, нали сега има някакъв такъв сезон и трябва да съберем колкото се може. Нали, тези, но общо са ми 1 милион и нещо. Много са. И сега днеска мисля да пръстъкаме срещу този. Аз говоря с Юли по скайп. Той е с Хекс, Въртекон Хекс. За него е канал долу в описанието, линк. И сега да започваме. Не можах. Аз го бия 7 гола. Така. Бум! За малко! Така сега. Пас. Гол! Добре. Ще поставя 2 гола още. Това ще бъде много добре. Що го спънах, бе? Така. Ван Перси. Браво, англиче. Много бо англиче. Вратаря не можа да я хвани и изпусне и англиче и вкара. Уау. Така. Опа, още един гол. 10 гола още. Общо 10 гола. Ако мога... Що го пусна така е? Аз вземам топката, защото Мустафи от Арсенал е много добър. Ако ми пусна, поне направи 11 гола. Гол, 11 гола. Общо 11. Така. Пас на Ван Перси. Винаги тук вкарва много хубави голове. За малко! Добре. Клейсън. Гол. Още 11 гола. Добре. Много хубаво. 3 на 12. Добре.
Окей. Така, има някакви нови съобщения. Тук съм пуснал да се продават някои работи, не са ги купили. Тук някакви са малко атаквали. Но по принцип съм легендар 1. Сега се влязо в лигата. Ето вижте, че... не знам, нещо стана. Не знам, защо те го промениха. Но имах бая. Бях на легендар 1. Много. И нали къде се като събира, ми дават World Class 3. Те, че сега, ако мога с вас да ги отворя, дават ми пакове. Между другото, мерси за 120 евната. Също този игра. Добре, това е моят отбор. Вау, него е много як. Всички са легендарки, само без вратаря му. За малко. Трябва да вкарам колкото си може повече голове. За малко. Гол. Той няма компютър. Защо? Не знам. Дай. Така, подаваме на кош. Ей! Много. Да, общо. Дано да ми вкара поне един или два. Как умря? Умря. Не знам. Така, подаване. Засада! Омазна засада направих. Не. Кой ти си? Ще ми паднаха местата в видеото. Гол, 3 гола. Общо. Там моя лапица. Моя къде там? Да. Той паднаха. Общо 4 гола. Поне 2 или 3 гола да ми вкарал. Гол! 5 гола, това беше много бав гол. Точно това гълчето. Поне 6 да направя. Гол. 6 гола. Между другото, всички са легендарки пък. Не знам. Стига, бе! Защо? Добре, те ще ми вземат поне 700 в една. Вот. Добре, не ми взеха нищо. Той има такова, аз не съм го такова. Добре, сега ще го такова аз. Уф.
Добре. Има хака, ама той не е много силен. Хака нищо не мога да направи. О, дантели, бе! Трябваше. Трябваше да влизам. О, какъв гол. Така. Така. Бум! Бум! Добре, добре. Вратаря ми е добър. Сега вратаря да не ме излага. Да не ме изложи удем. Защото трябва да вкарам поне 3 или 4. Аре, Мустафи! Гол. О, няма. Състая. Де. Добре, вратаря ми е добър. Айде, тръгнете коп. Гол, да, гол. Ау, за малко. 2 гола, не трябваше. Не един гол да сме вкарали. Тръли, бе, сериозно ли, бе, човек? Добре. Ако ви харесва това клипче, може да го лайкнете и да се абонирате за мен, ако не сте го направили. Аз бях Вълкът Ангелов и до скоро!